Моята специалност е културология и по-специално приложна културология. Интересите ми са в областта на професионалното развитие в културното наследство и най-вече ме вълнуват практическите измерения, свързани с дейностите по опазване и популяризиране на културното наследство в всички негови форми. И в кои дисциплини преподавате? Основните дисциплини, които преподавам, са избираеми. Културна компетентност, компетентностен подход в образованието, свързано с културно наследство, европейски политики, инициативи и програми за култура. Какво най-много ти харесва в работа с студентите? Това, което най-много ми харесва, е възможността да предам, макар и малка част от опита, който съм натрупал от този момент, като човек с практическа реализация в полето на културното наследство. Все още ме изкушава идеята, че нещо от това, което аз знам и мога, би било полезно на младите хора и въобще връзката и контакта с тях. Какъв е твой стил на преподаване? И аз съм последният човек, който може да дефинира стила си на преподаване. Би трябвало да питаш за това аудиторията. Опитвам се да бъда разбираема, достъпна и много ми се иска нещата, които разказвам, да бъдат свързани с реалността, колкото се може повече. Добре, а какво те мотивира да бъдеш преподавател? Желанието да бъда полезна. Желанието... Желанието да бъда полезна преди всичко. Това за мен е в настоящия момент от живота ми е най-важното нещо. Да мога да върна това, което някога моите преподаватели са дали и направили за мен. Много ми се иска да сега аз на свой ред да мога да дам и споделя това, което е същински важно и ценно не само за завършването на този курс на обучение, който те са започнали, ами и за тяхната реализация като хора. Вашите хобита извън университета и интереси? Когато човек стане родител, за съжаление, хобитата остават на последно място. Така биват изтласкани в времето и пространството. Но за сметка на това пък в един момент се връщат, когато децата пораснат с пълна сила. Занимавам се с изработването на накити от маниста, като ме вълнува много това, което се съхранява в българските музеи, т.е. черпя вдъхновение от традиционни накити, изработени от маниста. Каква роля би си поставила при работа в екип или в проектна дейност? Готвач в обоза. Как се казва? И каква позиция заемаш в университета? Аз съм Милена Занчарова, главен асистент в катедра културология.